Най-засегнатите региони в страната са Видин, Враца, Монтана, Плевен, Добрич и Силистра. В Добруджа не е падал дъжд с икономическо значение от юли. В едни и същи полета се наблюдават места с непоникнала или пожълтяла пшеница. Към момента посевите са разредени, изключително изтощени, което беше предпоставка и за развитието на много фитопатогени неприятели по растенията, както и за нападение от различни микроорганизми, които причиниха доста щети. Сериозен е проблемът и с рапичните посеви. Защото те не можаха да проникнат, да направят розетка и виждаме прогнозата тези дни, че ще имаме едни минусови температури, които това, което е поникнало и е в по-ранна фаза на развитие, ще измръзне. Дори в близките дни да паднат достатъчно по количество валежи, те няма да подобрят състоянието на есенните посеви, а застудяването ще го влуши, защото растенията са слаби. По мое мнение, икономическите загуби вече са на лице. Дори да има валежи, есенниците, в частност пшеницата, вече редуцира страшно много процеса си на братене, което до известна степен вече редуцира добива, без значение какво ще се случи от тук нататък. В Добрички регион към момента са засети над 1 280 000 декара с пшеница, което надхвърля миналогодишните площи с около 80 000 декара. Посевите с рапица са 190 000 из декара. С 20 000 повече, но по думите на Костадинов, голяма част от тях ще бъдат рекултирани на пролет. В областната служба по земеделие вече са подадени заявления за разораване на 300 декара с маслодайната култура. Piano Bar Melody с комплимент за празниците към своите клиенти. Piano Bar Melody ще работи за вас всяка вечер от 15 до 31 декември. С музика на живо и много приятни изненади при нас купонът винаги е на макс. Посрещнете и нова година в Piano Bar Melody. Очакват ви крехки пилешки ордьоври, баница с късмети и супер настроение. Резервирайте сега!